Залегнете! Пазете вратата на конюшнята и задните врати. Никой да не влиза. Бързо! Какво прави това тук? Проклета мръсница. Не може да влизате, госпожо. Трябва да нахраня племенника си. Дон Емилио заповяда да не пускам никого в стаята му. Но не знаеш ли, че в момента се води война? Искаш ли детето да умре? Да умре от глад? Пусни ме да вляза. Какво правиш? Какво? Накъде си тръгнала? Ще направя това, което ти не се осмеляваш да направиш. Иди да се погрижиш за сина ми. Ще отровиш детето. Той не е твой син, Емилио. Разбери, че трябва да умре. Ще го убия, защото го обичам. Ти луда ли си? Ела тук. Какво? Ще ме застреляш? Пазете вратата! Помощ! Помогнете ми! Какво става? Сребърните ангели са тук. Моля ви! Помощ! Какво има? Не мърдай! Ева! Да вървим. Има нещо, което искам да ти кажа, в случай, че не оцелеем. Какво? Ще ти кажа нещо, което искаш да чуеш. Но за какво говориш? Знам, че искаш да чуеш това. За какво говориш, Тома? Аз не разбирам. Обичам те, Ева. Томас, трябва да оцелееш. Трябва. Хайде. Трябва да си тръгнем, скъпи. Ще застрелям себе си, след като застрелям теб. Така ще бъдем заедно. Ще бъдем заедно, както винаги сме искали. Никой няма да ни се меси. Никой няма да ни предаде. Ще бъдем... Емилио? Престани, Лусиана. Спокойно. Никой няма да те предаде сега. Стой!
Спокойно. Спокойно. Не ме остави да умра сама, Емилио. Скъпи. Скъпи. Лусиана! Лусиана, къде е Емилио? Къде е? Габриел? Дойде да ме спасиш ли? Лусиана, кажи ми, къде е Емилио? Емилио? Габриел, той взе. Лусиана! Лусиана! Боже, Къде е Гаярдо, Габриел? Мръсникът е отвлякал сина ми. Проклете! Отивам да го търся. Вие продължавайте. Габриел! Пази се! Вие също. знам как ще влезем. Чакай, Камила, нека дойде и Габриел. Познавам къщата добре. Да действаме, Самия. Пазете къщата. Не пускайте никой да се приближава. Синът ми. Какво? Влизам. Прикривай ме. Чакай, Камила.